Този песен е символ на този град. Искам да поканя още един символ на този град. Да изпеем заедно. Красиво! Дами и господа, Що се говори? Скъпи приятели, дами и господа, другарки и другари. Преди 4 години бяхме тук. Сега, след 4 години отново сме тук. И отново мислим за нашия град, за нашата община. За това как живяхме, как искаме да живеем. Тогава аз обещавах. Имах своите идеи, проекти за развитието на този град, за решаване на неговите проблеми, на него, на селата. Сега, след 4 години, идва времето да кажем какво успяхме, какво направим и какво ни предстои. Но едно е главно. Това е моето усещане. Че ние градихме Шумен с любов. С обич към него, с желание да е един модерен, красив град. Ние сме тук, града отвън. Спокойно можем да кажем, че в нашия град в тези трудни години, защото и
икономистите казват, че след 1939 година тази криза е най-голямата и най-остра. Ние в Шумен през тези 4 години успяхме заедно, жители, власт, обществени организации, всички заедно, рамо до рамо, идея до идея, да градим този град и успяхме да направим. Немалко. А не беше лесно. Защото в края на 2007 година дори обявицата на кмета не можа да сложат в старта на мандата си. В началото на 2008 първите възможности за европроекти, касата с проектите беше празна. Нямаше нито един. Се хванахме в работа. След 3 месеца имахме големите проекти за общинската пътна инфраструктура, за културната, младежкия дом, за образователната инфраструктура. Но в края на краищата на гърба на общината имаше и един кредит от 4 милиона лева, на който ми се падна да го изплащаме през тези 4 години на нашия мандат. И успяхме. И за това се роди увереността, че ние можем, че икономиката ни е силна, че бюджетът ни е стабилен. И затова поехме последствия и други ангажименти. Не беше лесно, но успяхме. Аз си спомням много добре началото и преди кампанията миналата, в началото на мандата, големия спор. Кое да бъде нашия приоритет? Тук повечето от вас знаят, че в основата на всичко стои икономиката. И естествено е да я потърсим като приоритет. Ние с колегите ми, с заместниците, акцентувахме на друго, на инфраструктура. И ако си спомните, добре, тогава говорих. Нашата доминанта, нашия приоритет ще бъде инфраструктура. Улици, бизнес парк, благоустройство, зони за отдих. И се радвам, че сме избрали именно това. Може би това подреждане, тази доминанта, беше контрата на кризата, която след това не върхите. Защото няма как да накараш местния бизнес, няма как да накараш външните инвеститори да влязат в града, ако няма добра инфраструктура. И си спомням много добре януари месец 2008 година, когато ни повикаха за първи път на комитета за наблюдение по проекта ИСПА. Ние бяхме на 15-та позиция като проект преди изхвърлянето. Спомняте си този проект за 1 милиона и 133 хиляди евро. Но се хванахме за работа, защото това беше изключително важно за нашия град. Защото няма как да му асфалтираш улицата. Няма как да го регулираш, ако не си сменил водопроводната и канализационна мрежа. При това Европа ти дава пари. Безвъзмездно. И се хванахме сериозно. Не само тук в Шумен, с проектантите, а и в София, в Министерството. И ни помагаха и народните представители. Тук е един от тях, който беше големия нагръбен. И при него сме правили срещи с тогавашните министри Гагаузов. И успяхме. Този проект стана факт. И ние сега с вас ходим по тези 100 км улици в Шумен, които вече имат нов водопровод и нова канализация. Но това е решаващо не само за възможностите да
урегулираме и да благоустроим града си. Той е голяма възможност за бизнеса, който прави своите бизнес площадки и се включва направо в водопровода и в канализацията, без да плаща за това. И именно за това се радвам, че бизнеса всяка година, шуменския бизнес, заедно с тези, които идват отвън, средно годишно инвестира повече от 60 милиона лева в общинската икономика. Някой ще каже, какво е това 60 милиона лева? Иначе като цифра е страстваща. Но нека да го съотнесем към бюджета на общината. 70 милиона лева бюджет сега. Тази година. 2011. А беше 41 милиона 2007. И това беше нашата философия. 3 големи финансови ресурса, които трябва да дадат развитие на този град. Бюджет, който увеличихме близо 2 пъти. До него същия мащаб. Привлечени средства от европейските проекти. И тук е едно от големите ни, според мен, постижения и големия принос на Шумен. Повече от 103 проекта и средно годишно 50 милиона от европроекти в Шумен. И за този план стои другата грижа на властта, защото в основата на всичко е това да има работа, да има работни места, да има заплати, хляб и работа. Двете свещени думи на благополучие. И аз се радвам, че предвид спецификата на инвестиционния факт от европейските проекти, всеки милион лева в европейски проекти е горе-долу около 30-50 работни места. Това са работни заплати. И затова се радвам, че нашата философия като екип, 3 равностойни, мощни икономически ресурси, бюджет, европари и местни инвестиции, да дадат потенциала на развитието на града. И така събрани грубо 1 плюс 1 плюс 1, 3, прави по 180 милиона лева годишно тук, в икономиката на Шумен. Какво са 180 милиона? Това е бюджета на Варна. Ето как. Ние успяхме да дадем тази устойчивост. Някой ще каже, да бе, кмете, ама криза е, недоимъка е голяма. Да, така е. Продължава. Лесницата ни удари. Кризата удари мощен лесник не само на Шумен, на всички. Но при нас моето усещане е, че бузата ни е червена, но поне не ни пищат ушите. Защото заварихме безработица 2007 година 7,6%. Близо 8000 човека. Сега е 4,5. 2700. Това не е малко, не е много, разбира. Защото този град расте. Аз се радвам, че последното преброяване отново го нареди сред 10-те големи градове. Пророците говореха, че ще отиде много назад. Няма да отиде. Напротив, нашата идея е да вървим напред. Защото доминанта беше инфраструктурата, но в основата на усилията беше работа с бизнеса. Това е важно. И се радвам, че нашите постоянни контакти, а тук има и от бизнесмените на Шумен, които благодаря, че уважиха откриването. Постоянните ни контакти бяха факт. 2 пъти сме обсъждали в тези години един голям въпрос на Шумен. Новия устройствен план. 4 града в България големи имат такива планове. Ние сме в тази четвърта. Защо? Защото новия устройствен план дава визията за развитието на града за следващите 15-20 години.
и дава много други предимства. С бизнеса ги обсъждаме нещата, защото той инвестира в географските територии, той инвестира в индустриалния парк. Като казах индустриалния парк, аз се радвам, че с бизнеса, с общинските съветници, и те са тук, тези, които гласуваха, с волята на нашите съграждани, направихме този публично-частен проект изключително важен за Шумен, индустриалната зона. Когато общината апортира 2500 декара в дружеството, бизнесът сложи 12 милиона лева в условия на криза и сега Шуменската индустриална зона, Шуменския индустриален парк е, може би, първенец в България по устройство, прокарани пътища, газификация, водопровод, с голям интерес. И може би, защото ще говорим в перспективи с два големи възможни инвестиционни проекта, които първо да дадат големите инвестиции в Шумен и второ да отворят още повече работни места. В това ще говорим и по-нататък. И всичко това го правим заедно с бизнеса. Заедно с бизнеса говорихме за проекта ИСПА, къде ще разкопаем, как да разкопаем, как да ги държим. И тук искам да кажа, че много се радвам за това, че успяхме да спечелим битката с европейските комисари, сградните отклонения към къщите на хората, да ги приеме проект. Знаят тук и Йонков и другите колеги как се карахме и как Расмус се казва, не може. Хората трябва да се ги изградат, Европа не може да плаща. Край на края ще се случи така. Европа плати тези сградни отклонения. Това е много един голям комплимент на шуменци. Успяхме да го измерваме. С бизнеса говорихме и за много други неща от развитието на града. Радвам се, че в активната международна дейност на общината участваше много сериозно, участие имаше бизнеса като представител на делегация. И се радвам, че от нашия град китайски Джунджоу започнахме да внасяме алуминий за нашия автомат. И други възможни търговски сътрудничества, които помагат на нашето развитие. И затова считам, че тези 4 години бяха белязани с едно активно, топло, ефективно взаимодействие с бизнеса. Защото за мен не беше изключение желание да демонстрирам подкрепа, когато устройствените плановете, смяната на предназначение на бизнеса, аз бях с тях в земеделието, Министерството, в експертния съвет, за да защитаваме проекта, за да получим разрешение за смяна на предназначение. И се радвам, че може би това ми желание, тази подкрепа, която прави, създаваше прецедент в тази комисия. И те казаха, за първи път виждаме кмет да бъде с проект. И бяха по-благосклонни. Така направихме с индустриалния парк, така направихме с Била, с Стени маркет, така направихме с Карлсберг, логистичния център. Тези големи инвестиции се случиха по този начин. Това е отношението на местната власт, на властта. И го правихме с желанието, защото когато бизнесът инвестира, за нас не е важна печалбата от земята или от друго. За нас е важно, че това построеното следващата година почва да дава данъци. Защото то устройва тук, прави работни места. Защото то дава индустриалната мощ на нашия град. И се радвам, че едно от основните наши усилия да помогнем на бизнеса, да дадем хоризонт, да родим доверие, е нещо, което успяхме, което не се вижда, но което след това се отлага като желание да се инвестира и за това достигаме средногодишно
тези милиони като реинвестиране. Защото това ражда работни места. Именно поради това в момента безработицата е 4,5% в града и 5,4% в общината. Затова и развитието, тренда на работната заплата е по-висок вече от средното за страната. Въпреки недоимъка, нивото на работната заплата в България е изключително ниско. Но въпреки това, при нас характеристиката за устойчивост е много важна. И след като успяхме по този начин да реализираме своите идеи за виждане към икономиката, към бизнеса, по този начин и с този хъс успяхме да разработим проект, тези 109 проекта. Защото успяхме, освен проекта ИСПА, да направим централна градска част, да направим срутището, да направим крепостта, да отворим градската градина, да отворим парка, кьошковите. Преди 4 години аз дори не съм и подозирал, че толкова неща ще отворим и ще дадем на вас, шуменци. Да си спомняте, да съм ви обещавал студентски парк. Не, но в първите ни стъпки като екип гледахме затревеното и заблатено място точно на лицето на университета. Това е старото гробище на Шумен. 55 декара. Тревелясало, буренясало и с много силна изсъхналост есента. Грозно. На входа на Шумен. И какво клюкме се спазват и стартирахме. И успяхме с местни пари, от местния бюджет, да направим парк. Нов парк в нашия град. Миналата седмица аз се радвам много на творчеството на наши шуменци, които показаха стария Шумен в картичка. Вие скоро повечето от вас ще го видите. И ми направи голямо впечатление на снимка на съдебната сграда в центъра тук, когато кестените бяха дебели колкото пръста. 36 години. Сега ги вижте какви са. И затова с умиление и с надежда гледам дръвчетата в студентския парк. И това, че родихме парк, че родихме този парк, ме радва много. Защото това е нещо хубаво, зелено, спокойно, за отдих, за активна работа, на бъдещите млади шуменци. И затова се радвам, че стъпка по стъпка, обед по обед, с хъс градяхме, изпълнявахме обещанията си. Стремяхме се да изпълним повечето от думите, които сме дали. Независимо от говореното отстрани. Може би то ни амбицираше повече, но най-силната амбиция беше породена от това, че когато вървим, се срещаме с шуменци усмихнато. Апропо тук така ми се роди една поговорка моя лична. Викат, кмете, какво правите? Викам, какво да го направим? Заедно какво да го направим? И това е желание да правим града си, селата си, модерен, интересен, защото Шумен има дух. И винаги ми е правило впечатление, когато на Илия Раев му дойдат гости от София, големи артисти, как се впечатляват от духовността на града, как ни завиждат. Завиждат ни за лайк, че спокойно като човек, след работа или събота, аз много обичам събота да се не разпия. Под кестените, тишината, усмихнатите шуменци. Радвам се, че все повече колички с бебета виждам. Защото когато в един град се раждат мълчугани, това значи, че градежи.
Това значи, че неговите жители, неговите млади хора имат визия, усещане за това, че града върви напред. И много се радвам, че тази година открихме след 20 години първата детска градина. Именно заради това, че младите раждат своите деца тук, аз съм готов да заложа всичко в себе си. Да не подбивам крак и да работя. Така са и моите колеги. Защото не е лесно. Кметското ежедневие не е лесно. Защото имах и друга дума. Да бъда открит, честен. Честен в отношението. Честен към дадената дума. Честен като помисли. Вярно, не станах богат. Станах богат с опита си. С тези хрумки, които ми идват. Защото открих и нещо друго, че работата става с работа. И се радвам, че успяхме не само в икономика, не само в инфраструктурата, а и успяхме да задържим яркостта на Шумен като важен културен център на България. Това е много важно, защото града е силен, когато са силни икономиката му и културата му, когато е силен духа му. Много се радвам, че успяхме в една важна битка, която просто ни дойде на среща в началото на мандата, 2008. Битката за националните символи. Заварихме Мадърския конник на 7-о място. И успяхме за 2 месеца да го направим национален символ. Не само поради това, просто да се изтъчим, не, по никакъв начин. А с ясното усещане като шуменци, той Ясенко изпях химна, тук започва България. Да, от Мадъра е започнал. Гледайки култовия център Мадъра, Столък заявил вече си близка. Това е истина. И нямаше никак да не се бием за Мадъра. И аз се радвам, че не само Шумен, защото това беше битка на всички шуменци от града и от региона, от цялата Шуменска област, защото беше надиграване по интернет, гласуване с много други неща. Всички се включиха, но се радвам, че се включи цяла България. Тя отчете и предпочете Мадърския конник. След това започна да се чувства близо. Започнаха опитите да съкращаваме разходи. Между прочим, да, това е първата стъпка на финансовите министри. Кранчето 10%, 10%, 10%, 3 години по 10%, на общината изструва 22 милиона лева по-малко, отрязани от Министерството на финансите. Ние го компенсирахме с нашата, защото дадахме и на театъра, не дадахме шанс главните културни събития на Шумен да бъдат орязани. Не го допуснах. И не само това, родихме и нови. И седмиците на културата, и Стария град, и възстановката, и карнавала. И много се радвам, че успяхме да се спасим и филхармония. Защото Дянков каза, няма да бъде филхармония, ще бъде симфониета. Господин министър, тя е първата филхармония в България. Как ще бъде симфонията? Ами вие се оправите, вие няма пари. Да, правихме се, извадихме. Онези 110 000 от бюджета
Продължаваме защото ако няма симфоничния оркестър, няма да ги има и Панчо Владимировите. И много други неща няма да ги има. А те са колорита на Шумен. Затова се радвам, че успяхме. Успяхме и в многообразието на социални услуги, които предлагаме. Защото, аз бях го казал в старта на предната кампания, защото искрено така го изповядам, че властта проистича от хората. И тя трябва да се върне при тях с грижа. Грижа за работното място, грижа за хляба, грижа за заплатата, грижа за благоустрояването на дома, грижа за зоните за отдих, грижа за местата в детските ясли, грижа за общинските жилища. Изобщо. И с това разбиране работих аз и моите колеги от екипа, общинските съветници. И се радвам, че сме в предните места, като представена община, която развива модерни социални услуги. И успяхме и в друго, здравеопазване. Тук са и изявените здравни специалисти в града, директорите на нашите общински здравни заведения. И инвестициите в онкодиспансера, и 5 милиона в тубдиспансера, и много още инвестиции с грижа към здраве. И проекта, който ще правим за онкологичния лъчетерапевтичен център. Успяхме в много. Жалкото е, че сега при онзи днешното посещение на министъра, той е решил да ги събира в Ембала. Няма да стане по този начин, но лошото е, че се проявява една откровена дискриминация към общинските здравни заведения, по-специално към диспансерите. Вероятно ще продължат нашите битки, но вероятно ще продължа нататък и няма да го пуснем, защото този експеримент беше правен в 2000-та година с обединените болнични комплекси, наречени ОРБ, както спомня. Сега отново, вероятно практиката на министъра не достига, той в Кюстендил вероятно не е взел по-широк поглед. Но няма да го допуснем. И ние ще вървим и ще стабилизираме и ще се борим за нашите здравни и лечебни заведения. Защото то не е просто борба за заведение. Това е възможността хората да получат нужните здравни услуги. Това е много важно. И по това, което сме направили, искам да забележа нещо много важно. Винаги съм работил града ни да ражда авторитет, да ражда респект, да ражда уважение, да бъде търсен. Тъй като туризма е едно от направленията, което е много важно. То няма да дойде от само себе си. При него също важи нуждата от инфраструктура. Адекватна за туризма, хотелска база адекватна. Но аз се радвам, че имах щастие като кмет през моите 4 години на пътуване в Шумен да гостуват двама президенти на големи държави. Спомняте си 2008 година министъра на Унгария и тази година министъра на Турция. И много се радвам, че получихме и специална награда преди месец от министъра на Унгария, град Шумен. Беше награден от Унгарската република за добрите отношения между българския и унгарския народ. 21 посланника на всички велики сили са били тук. Тези 4. И да знаете, че сме ги направили наши приятели, които ще ни трябват сега, когато издигнахме кандидатурата на Шумен за Европейска столица на култура.
някои ми казват, къде бе кмете, кой е шум? Викам, след като ми задаваш този въпрос, този формат вероятно е по-малко. Това състезание е за 2019 година. Състезанието, активното е до 2013. А вие знаете ли колко неща ще направим до 2019? Затова съм убеден, че ще успеем. И преди да ви разкажа съвсем накратко какво искаме да направим още, аз искам да използвам повода преди 4 години. Тук е моята съпруга и подарих една роза. С уважението към нея и желанието да ми прости, че ще бъда много заед. Сега искам да й благодаря за това, че беше търпелива, че винаги си забавяха ремонтите в кухнята, работата в мазата, на лозата, в двора и да я помоля за прошка и за това да ми даде шанс следващите години отново да се отдам. Сега ще помоля, тъй като ще говорим за бъдещето, всички наши кандидат-съветници и кандидати за кметове да се качат тук. Уважаеми приятели, дами и господа, другарки и другари, това сме ние. Много е важно да подкрепите мен като кмет с бюлетината, но изключително важно е да подкрепите бюлетината на общинските съветници. Защото в Общинския съвет е голямата политическа битка. Там се коват местните закони. Там се вземат решения. Примерно през миналите 4 години всички големи наши проекти бяха подкрепени от Общинския съвет, но бяха решително забавени. И проекта за ТЕЦ, и проекта за индустриалния парк, и програмата за асфалтиране на улици. Затова, ако нашата група е силна, мощна, а това, че е компетентна, нямам притеснение. Но това зависи от вашата подкрепа, от подкрепата на всички шуменци. Благодаря и се надявам да ви подкрепите с вашия глас. Тук са и нашите кандидати за кметове на населени места. И може би тази триада. Кмет общински, общински съветници, кмет на населено място ще бъде решаващата
решаващия факт на развитието на нашите села в следващите 4 години. Те са тук, вие ги знаете. Подкрепете и тях, за да дадем едно голямо, мощно развитие на града и на 26 села на община Шумен. Аз съм убеден, че ние ще успеем. Защото миналите 4 години с честност, с достоинство дадахме шанс на нашия град. И виждаме днес един успешен Шумен. Повярвайте ми отново, защото нашите думи имат своя материален израз. Защото когато обещаваме, не лъжим. Можем да забавим нещо поради усилия, поради други фактори, но винаги ще го направим. Думата ни тежи. Доказахме го, надявам се, през миналите 4 години. И с този мощ интелектуален на съветници и кандидати за кметове ще го докажем през следващите 4 години. Надявам се да ни подкрепите и да си стиснем ръцете заедно под контрола на гражданите на Шумен кмет, общински съветници и кметови на населени места да родят следващите 4 успешни години на Шумен. Благодаря. Уважаеми дами и господа, другарки и другари, преди 4 години от името на група граждани подписах обществен договор с тогавашния кмет Красимир Костов и трябва да докладвам, че той изпълни успешно всички клаузи и доказа логото на предизборната кампания честния кмет. Едно не можах да изпълня, да докарам депеш от Шумен. Те обаче не дойдоха и в България. Обещавам, че ще продължавам да се стремя, дойдат ли в България, да дойдат и в Шумен. От името на управителния съвет на Сдружение с нестопанска цел Енциклопедия Шумен да връча първия екземпляр от настоящата енциклопедия на сегашния и бъдещия кмет господин Костов. Защото без подкрепата на общината и без подкрепата на Красимир Костов тази епохална книга не можеше да види бял свят. Тази книга и тази енциклопедия разказва за миналото, настоящето на шуменци, за приноса на шуменците в съвременни цивилизационни постижения в национален, европейски и световен мащаб. На добър час и успешна изборна кампания!